България като държава на 17 000 години преди новата ера, това означава, че първият цар е управлявал в старокаменната ера. Нека видим науката. 1. Време и място. Мотун е владетел на Шонгну в Монголия, 3 век преди новата ера. Този мит го прави наследник на 17 000 годишна държава. Фактът е, хиляди километри и векове ги разделят. 17 000 години означава палеолит, държавност е невъзможна. Дори Шумер и Египет възникват повече от 10 хилядолетия по-късно. 2. ДНК и титли. Властниците на Шонгну носят титлата Шанюй, Некан или Хан. Българите са европейски и балкански по ядро народ. Примесите от други групи са малки и не са определящи за нашия генетичен профил. Knockdown. Хронология, география, титли, ДНК, нито един научен критерий не подкрепя този мит. Кан Мотун е българин, е псевдоистория. Ние сме наследници на древни балкански общности, преки наследници на траките, с 8 хилядолетия приемственост тук. Историята ни е достатъчно силна сама по себе си. Запознайте се с фактите. Научните източници са в описанието.